Време е за имоти! Аз съм Росен Станков и днес ви представям двустаен апартамент в Манастирски ливади, Запад. Жилището се намира в сграда затворен тип с детска площадка и приятна градина. Имотът се продава напълно обзаведен, а дневният тракт с кухненски бокс е с големина от 31 квадратни метра. Жилището разполага с източно изложение, добра гледка и богато озеленяване. Спалнята разполага с много добри размери, както и френски прозорци, които допринасят за изключителната осветеност. Към апартамента продаваме и подземно паркомясто.